Християнски либерален форум организира серия от събития Мисли на глас, Thinking Aloud, както е написала нашия банер. И в интерес на истината, София е един от първите домакини на този тип събитие, който има за цел да провокира известни общественици, известни мислители да разговарят с нас и да ни карат да се замислим за много неща. Бъдещето, от друга страна, е тема, която присъства в много от проектите на Европейски либерален форум и неговите организации членки. Бъдещето на Европа, бъдещето на икономиката, бъдещето на науката, бъдещето на света, на земята, на екологията, ако щете на парите. Ние от либералната общност разговаряме за бъдещето с оптимизъм. Това е начин да го посрещнем с съответно свободни. Гледаме на бъдещето като разговор за свободата на индивида, свободата на обществата ни. Страхът от бъдещето е оръжие на популистите. И то може би най-важното им и най-голямото оръжие, с което те всяват страх. Страх от миграция, страх от неравенства, страх от заболявания и страх за сигурността въобще на хората. В разговора за бъдещето има обаче една много важна тема, която ние днес решихме да изслушаме размисли по нея и не само. И това е темата за лидерите, които ще ни заведат в това ново бъдеще. Защото лидерите са всъщност тези, които трябва да не само да ни поведат, но и да ни убедят, че трябва да ги следваме. Ето защо в днешния формат Мисли на глас, който се случва за първи път в България и един от първите изобщо в Европа, след като беше създаден, решихме в партньорство с Европейски либерален форум да поканим господин Максим Бехар. Аз искам да го поканя тук вече при мен, за да ви го представя. Вие, разбира се, много добре го познавате, повечето от вас. Освен световно известен експерт по връзки с обществеността, предприемач и писател, възпитаник на Харвард Кенеди, той е бивш президент на Международната организация за консултантски комуникации и настоящ президент на Асоциацията на световния комуникационен форум със седалище Давос. Вице-президент на Атлантическия клуб от самото му създаване, доколкото знам, отличен с най-добър пиар специалист в Европа за 2020 година. Но тук той днес не е просто като изключително известния у нас и по света пиар специалист, ще ни говори за лидерството отвъд пиара. Тъй като много често, особено по нашите ширини, мисля, че двете неща се бъркат, лидерство се заменя с пиар. За съжаление, не обратното, по-рядко се случва. Да се надяваме да чуем наистина за лидерството във време, в което с едно натискане на копче можем да спрем влак на другия край на света или да изключим електричеството на другия край на света, но не можем да се преборим с епидемия без използваме методи от преди 4 века. Господин Бехар, за нас е изключителна чест. Заповядайте, имате думата. Благодаря много, Ваше Величество, уважаем господин ректор, госпожо Златанова, госпожо Паси, госпожо Дивизиева, приятели, колеги от M3 Communications, разбира се. Много ми харесва Thinking Aloud, защото точно това си го представях, че днес ще говорим всички ние. Има два микрофона, може да се възползвате от тях и да мислим на глас. Защото през последните години виждаме хора, които говорят на много, много импозантно и много силно и много активно, обаче не мислят. Мисленето на глас е много здравословно. Дори бих казал повече, мисленето, дори да не говориш с никой, е занятие, което е истинско занятие за лидери. Аз благодаря на Зинаида за краткото представяне. Има едно филмче, което моите колеги от M3 Communications подготвиха, което може би минута и половина. И смятам, че също може да допълни представянето.
changing the world. Всъщност това е истината, която винаги съм се опитвал да правя, където и да работя, както и да работя. Обаче в този филм тук няма една друга история, която започна и не мога да ни разкажа тук. Преди 30 години и 2 месеца точно, това беше април месец, когато аз работих в един вестник Дума и отивах вечерта при моя главен редактор, някъде към 11 вечерта беше и му казах, какво ще кажеш да направи интервю с царя? И той ме погледна и ми каза, Бехар, само през трупа ми. И аз казах, добре. И много такъв един, много потиснат, разочарован, се прибрага в стаята и някъде към един часа, Стефан Продев, Бог да го прости, се казваше главният редактор, той дойде при мен и ми каза, пиеш ли, как се казваше този гаден коняк, един такъв с един син етикет, Слънчев бряг, може би, и той ми каза, бием една бутилка при мен, ела да поговорим малко, и в 5 сутринта, вече нямаше една бутилка, нямаше втора бутилка, вече си тръгвах, той ми каза, утре ми донеси въпросите. И така ние се видяхме с него величество. След известно време аз седнах и написах едно писмо, но обикновена поща, нямаше тогава факсове, такива работи. Писах обикновена поща, изпратих го до Авенида Делавае 3, Мадрид. След 2 месеца получих писмо от царя, в което казваше, заповядайте в къщи. 22 или 23 април беше 1991 година. От тогава следя Негово величество и това, което се случи. И тези 4 години, които бяха тук, когато той беше премиер, едно от най-хубавите неща, и не защото той е тук, тук 90% от хората ги познавам и знаят моето мнение, едно от най-хубавите неща, които се случиха в България. Тази България, която винаги съм твърдял и сега го твърдя с още по-голяма сила, че е пълна с прекрасни, млади, интелигентни хора, много начетени, много образовани, амбициозни, част от тях виждам тук. Огромна част от тях работят в нашата компания и в други компании, които познаваме. И тези хора трябва да знаят, че България има бъдеще. И то страхотно бъдеще, но за да могат да направят това, което цари и неговия екип направи, това, което много други хора правиха в България, трябва да се почувстват лидери. И затова темата на днешната ми презентация, или както преди малко царя ми каза, вие ще дръпнете една лекция, нали? И аз сега съм тук да дръпна една лекция с неговия прекрасен български език и да си поговорим на тема лидерство. Защото света се промени през последните, бих казал, 20 години. И то се промени по един неимоверен начин. Никога, дори тогава, когато говорихме в Мадрид 91 година, кой си е мислил, че има социални медии, че интернетът ще вземе по такъв начин абсолютно доминираща роля в света, че ние всички ще се променим така, че да можем да бъдем по-лесно лидери, да можем да управляваме по-лесно, да взимаме по-лесно решение и в същото време да даваме пример на много хора, които си казват, аха, щом той е успял и аз мога да успея. Тук, понеже виждам моя приятел Ники Николов и много често сме си говорили с него, прекрасен бизнесмен, който преди това е бил моряк и много често ми разказва историята как отишъл на кораба и тръгнали с кораба на някъде в морето и той, за да се натегне на боцмана, отишъл и му казал, боцмане, нали добре се справим, добре се справим. И той го погледнал и му казал, чакай да дойде първата буря и тогава ще ти кажа. Сега в България, а и в света имаме две бури. И трябва да се справяме с тях. Едната буря, разбира се, е това, което се случи преди година и половина, пандемията, новия начин на живот. Ние всички имаме съвсем различен мироглед след пандемията. И другата буря е невероятно светкавичните промени, които се случват всеки ден при нас. Новите неща, които трябва да овладяваме, новите неща, които трябва да учиме. И ако погледнем картинката в света от 2000-та година насам, ще видите какви страхотни промени са се случили. Между 2000-та и 2010-та, това десетилетие, ако ги разделя на десетилетия, най-голямата промяна беше, че всеки стана публична личност. И това нещо влияе върху нашия перформанс, върху нашата психика, върху нашите реакции, върху решенията, които взимаме. Кои бяха публични личности преди да имаме
най-общо казано интернет. Това бяха спортистите, политиците, шоу-бизнеса и говорителите по телевизията. Четири категории имахме публични личности. Всички бяхме почти неизвестни. Бяхме познати в нашите компании, neighborhoods, квартали, хората, с които комуникираме. Тук там някой напишат за някой във вестника и той стане известен, но след една седмица го забравят. Публичността, която ни беше донесена, изведнъж се оказа, че гигантска отговорност. Това не е само ей така да напишат за тебе в интернет или да дискутират нещо за тебе. Ами, самият факт, че ние станахме прозрачни, ни задължи по огромна степен да бъдем и поетични. Когато написах 2002 година, с Негово Величество като премиер отидахме в Лондон, т.е. той отиде в Лондон, не отидахме в Лондон, аз отидах като тогавашен председател на форума на бизнес лидерите и понеже бяхме асоциирани с Принц Чарлз и трябваше да му занесеме нещо на Принц Чарлз и аз написах този стандарт за бизнес етика и тук говоря за прозрачността и когато тръгнах да върнахме се от Лондон и аз тръгнах и обиколих всички възможни областни градове в България, 28, да представям стандарта за бизнес етика преди 20 години. Кой си разпоща бизнес етика беше голяма, такава, голям, много екстравагантно начинание. Много хора ме питаха, абе, да ни кажеш какво е бизнес етика. И тогава измислих много простата дефиниция. Да правим печалби прозрачно. Ние в бизнеса трябва да правим печалби. Няма как да развиваме нашите бизнеси, няма как да инвестираме, да плащаме заплати, да живеем по-добре, разбира се, данъци и всичко останало без печалби. Но ако те са прозрачни и тази прозрачност всъщност се появи точно в началото на 2000-та година, когато изведнъж се оказа, че в интернет се появиха форумите, публикациите и всичко, ние сме публични. И не можеш повече да правиш някакви неща, които да останат скрити от обществото. Не можеш да лъжеш, не можеш да крадеш, не можеш да правиш някакви неща, които да се заметат и да се скрият. И оттам започна да се променя целият свят. За мен това беше революция. Защото всички тези 5, 6, 7 милиарда души, които да участват в социалните медии, бяха сложени на exposure. Бяха сложени така, че каквото и да направиш, всеки го знае. 2010-та, 2020-та година, това десетилетие, най-голямата промяна беше, и аз понеже идвам от тази професия, всички станаха изведнъж журналисти. Всеки влезе в социалните медии, всеки започна да пише, всеки изведнъж се оказа, че знае всичко. И това пък предизвика още по-голяма отговорност и промени много от нас. Къде иначе, и тук има млади хора, които тогава, 2010 година, вероятно са били в детската градина, но има и някои хора, които 2010 година си спомнят много добре. Къде можеше да пишеш, напишеш едно любовно писмо или да напишеш един имейл на някой клиент или нещо да комуникираш. Сега изведнъж се оказва, че влизаш в която и да е социална медия, а те растат, и стават все повече и повече и повече. И започваш да пишеш, което означава, че трябва да бъдеш publisher, защото характеристиката на издателя е да притежава медии. А ние всички притежаваме медии. И това е най-голямата революция, която аз съм проследил от всичко, което съм изчел до сега, според мен е в света. Може би индустриалните четири вече революции, те си имат своя оттенък, но това, че всеки има достъп до медия, всеки е свързан с всеки, всеки може да изкаже мнение, публично, да контролира, това е страхотна революция. И ние станахме publishers, имаме медии в ръцете си. Станахме editors, понеже този текст, който ти пишеш, трябва да е, щого да е свързан. Не може да удариш две чаши ракия и да почнеш да пишеш някакви неща, ще си смеят. Или веднага ще разпретелят, или ще трябва да ги изтриеш. И третото, което ние се превърнахме, станахме reporters. Тъй като, ако напишеш нещо в която и да е социална медия, всъщност, то трябва да съдържа новина, то трябва да е интересно. Това е характеристиката на репортера. И в това десетилетие, когато всички ние, тези 4-5 милиарда души в света, започнаха да имат достъп до медии, да притежават медии, много всички общества се промениха. Тъй като политиците, това е друга, дълга тема, разбира се, въобще за политическата система, която не работи. Обаче политиците преди това бяха контролирани на всеки 4 години.
Тук там е в някой вестник нещо се появи, ами сега политиците са контролирани всеки Божи ден. Всеки ден някой като направи нещо, социални медии, форуми, започват да ги критикуват, те искат да отговарят, пък те почват да... Всички знаем, че политиците не знаят да използват социалните медии, освен нашия приятел Доналд Тръмп, който живееше с Твитър и продължава да живее с медиите, но тази промяна всъщност направи дори и политическата система и обществената система тотално нефункционална. Защото вече политика, народния представител, министъра, премиера, който иде, се контролира всеки ден от социалните медии, от хората, които искат да имат контрол. След като се е сменил контрола, много трудно може вече да чакаме тези 4 години. Виждате, примерно в Израел, виждате колко избори имаше за 2 години. Не дай си Боже в България да повториме този пример. И този контрол на всички 4-5 милиарда души журналисти, всъщност, постави цялата политическа система извън релсите. И сега дойде 2020 година. С пандемията, вече третото десетилетие. Година и половина живеем в тази нова обстановка. И според мене, това, което е характерно е, че ако предишното десетилетие, по-предишното всеки беше публична личност и вече сме, предишното всеки беше журналист, сега всеки вече е лидер. И това е голямата промяна. Тъй като и в нашата компания го изпитвам и когато пътувам и срещам с хора, голямата промяна е, че вече лидера не е този човек, който стои в директорския кабинет и си е качил краката, примерно, на бюрото и само казва направи това, направи онова, защото, да кажем, е по-опитен. Не. Ще говорим за това, моето мнение, кой е лидер и кой не е и въобще какъв трябва да бъде лидер отново. Това е, както виждате, thinking aloud. Забравих да благодаря на Елфи, на Липа, ще благодаря специално на края Зинаида. Не виждам господин Лингорски тук в Липа, предполагам, че ни гледа в Zoom, но всъщност това, че се промени лидерството, начин на взимане на решение е една огромна промяна, с която ние трябва да се съобразяваме. В нашите офиси, без значение дали управляваш офис, дали работиш в него, всеки вече е лидер на своето работно място. Ние година и половина работим дистанционно и аз знам, че хората, които се занимават тук с бизнес или с обществена дейност, от сутрин до вечер са в Zoom или в Teams или там в WebEx или която и платформа да използват, след което говориш 15-20 минути с някой, той си остава в къщи, в кухнята или в living room или някъде другаде. И той трябва да е лидер на своите си проекти, на своето си, ако щете, държане, на своите си отношения. В този смисъл, според мен, в български език, разликата между лидера и менеджера е само в една приставка и е много простичко. И това нещо ми хрумна, като писах последната си книга. Отварям голяма скоба да ви кажа, че не съм писател и никога вероятно няма да стана. Но сега тези безкрайни локдаун нощи вкъщи, това ми дадаха възможност от време на време да си thinking aloud, само че на клавиатурата. И приставката е следната. Според мен говорим за български, обаче и на английски може да се преведе, но няма да има същото звучение. Според мен менеджера управлява, докато лидера направлява. И е много проста тази разлика. За да си лидер, не трябва да всеки ден да контролираш, не трябва всеки ден да държиш всичко под контрол, защото няма да имаш време да мислиш поне малко напред. Част от задължението на лидера е да има визия, да може да има свободно място в главата, така че да взима решения, които да бъдат бъдещи. Тук мой добър приятел, господин Паси, знае много добре тази приказка на Хенри Форд, който когато са го попитали, що правиш тази кола, той има много неща свързани с Хенри Форд, които мога да разправям сигурно до сутринта, но са го питали, това е тази кола сега, защо я правиш? Той каза, ако бях питал, хората те щяха да ми кажат, че искат по-бързи коне. Обаче лидерството е да можеш да измислиш колата, а не да направиш продукт, който задължително. Стив Джобс е такъв лидер, разбира се, който е с визията. Тоест, едно е да направляваш, друго е да управляваш.
Според мен това е първия фактор, който е много важен за лидерите, т.е. един лидер да бъде такъв. И второто е проста работа. Един лидер е тогава лидер, когато създава след себе си други лидери. И тук има много от моите колеги, които знаят моето огромно желание и постоянна работа да може колегите ми край мен да бъдат по-добри от мене и винаги знаят, че ако аз съм най-умният човек в стаята, в която съм, това означава, че съм в грешната стая. И никога не трябва да ходим в тези стаи, в които до тебе има хора, които са по-умни и ти много се, така, се възторгваш от това нещо. Много е важно след нас да идват нови лидери. Има една приказка if you want to make people happy, don't be a leader, sell ice cream. Но аз с нея не съм съгласен. Защото можеш да бъдеш лидер и да правиш хората хепи и без да продаваш айскрим. Ако имаш добри отношения с тях, ако имаш това, което в последната си книга 5 минути до утре, поне 20 страници разказвам, за това как всички трябва да сме horizontal. И това е тенденцията в модерния свят. Да няма vertical, да няма хора отгоре до долу, да може всички да се събираме, да взимаме спокойни решения. Тогава може хората да са щастливи и без да им продаваш айскрим. Разбира се, това е образ. Има много правила. Искам да ви кажа кой е млад, кой е стар. Защото когато говорихме с Поли и тя ми каза, трябва да говорим за младите лидери. Казах, супер, това ми е много добра тема. Как ще преценим кой е млад, кой е стар? 15 години, 20 години, 30 години? Че има хора на 50-60 и му кажеш, ти си вече стар, той се обижда. И според мен има един единствен критерий за това кой е млад и кой е стар. И това е скоростта на взимане на решения. Няма друг критерий просто. Има хора на по 20-25 години, които са толкова заспали и толкова, че не мога да го мръднеш просто. Той да го накараш да вземе решение, да поеме отговорност, да направи нещо супер интересно или иновативно. Той си кюти там някъде, взима си някаква заплатка. Да, какъв лидер е той? И в същото време има хора на по 60, 70 и над 80 години, които могат да бъдат... Това са младите хора. Тези, които взимат бързи решения. Много често и колегите ми знаят, ние имаме от много години в нашата компания закона на 3TS. И това е Speed, Simplicity, Self-Confidence. За мен това е ключове. Ключове. И колкото повече години минават, толкова повече се убеждавам, че speed, simplicity, self-confidence са трите неща, които трябва да управляват една компания. Може би дори един живот, един поглед на млади хора, на хора, които искат да успеят към света. Speed е crucial. Speed да взимаме скоростта, в която взимаме решения. Скоростта, в която дори отговаряме на имейли, скоростта, в която реагираме на клиенти, на колеги, на семейство, на приятели. Вече нямаме време ние да чакаме някой изпратил имейл, пък след една седмица някой му отговорил. Той след една седмица света е вече различен. Той е съвсем друг. Този човек, който ще получи имейла след една седмица, той е вече различен. Скоростта във всяко едно нещо, особено в взимането на решения, е crucial. Преди 10 години написах една малка книжка с едни правила и първото правило, което супер много ми харесва и продължа и все повече ми харесва за всички тези години, е The worst decision is better than no decision. И най-лошото решение е по-добро от невзетото решение. Продължавам да го мисля и продължавам да бъда убеден, защото ако вземеш едно решение, можеш да го коригираш, можеш да го adjustнеш, можеш да го направиш, но трябва да вземеш. Дори и невзимането на решение също е вземане на решение. Но трябва да имаш ясен поглед. Simplicity също е нещо супер важно. Да си направиш живота простичък, да си го направиш добре подреден, защото ние всички, особено, знаете, сутрин ставаме, слагаме си кафето и почваме да гледаме в интернет. Дали е Facebook, дали е Instagram, дали е някаква такава медия, дали са просто новини от вестниците и сме засипани от информация. И ние трябва да направим
приоритети в това, което искаме да свършим. Това е симплисити. Знаем 1 милион неща. Днес в програмата ни в листа, примерно, има кой знае колко задачи. Това, което аз правя поне, отделям си 2 или 3, които са най-важни, и казвам, тези ако ги свършат днеска, значи съм си свършил работата. И self-confidence, което може би е първо, не е трето, не познавам човек, който да успял без самочувствие. Който да не казва, това нещо ще го направя, знам как да го направя, може да се провалиш. И всички ние се проваляме от време на време. Но не можем без self-confidence да успеем. Просто това не е възможно. Освен всичко друго, имам си една моя теория на 3B. И това е бренд. Извинявам се, че тук има дами. Bose. Трябва да имаш, здрави топки. Трябва да знаеш какво искаш да постигнеш и да си готов да имаш всичките неудобства, които ще изживееш от това. А бранд? Бранд е изключително важен. Много хора казват, аз да си кутувам, да съм си по-скромен, за мен да не се знае. Това е много противоречие. Може би, защото аз бях дълги години в журналистиката и така стана, че бях на експоужър, но може би, ако се върна и го започна този живот, пак по същия начин, ще искам да брандирам компанията, в която работя, да брандирам това, което ние правим, защото когато правиш добро нещо, всички трябва да знаят за него. Определението за бранд е много простичко. Бранд е това, което хората говорят за тебе, когато не си в стаята. И винаги трябва да се съобразяваш, и това също е част от leadership abilities. Да излезеш от стаите и да си кажеш, абе тия хора какво ще кажат за мене сега? Я да видим аз да си свърша работата така, че да съм спокоен. Това е бранда. И третото, be a bliss. Easy going. Ако в модерния leadership ние започваме да пушваме, ако в модерния leadership създаваме напрежение и колегите край нас са напрегнати и всички ние имаме едва ли не болната амбиция нещо да успееш да го направиш, не можеш да бъдеш релакс, не можеш да имаш близ. So brand, voice, близ са супер важни за хора, които искат да управляват проекти или да управляват други хора. Няма лидери обаче в политиката. Дори ние много често въздишаме и пъшкаме и гледаме по телевизионни студия и хората казват, няма лидери 2020-2021. Света вече няма лидери. Къде е Тачър? Къде е Кол? Къде е Митехан? Къде са тези всички хора? Вече ги няма. Къде е царя? Съжалявам за скобата, която отварям. Нямаме, всички казват, нямаме лидери. Обаче, аз твърда, че имаме лидери. И това са Джеб Безос, и това е покойният вече Стив Джобс, и това са Бил Гейтс. Хората, които се занимават с бизнес. И голямото влияние на интернет културата и на социалните медии всъщност ни доведе до там, че хората могат да станат вече публични и без да бъдат в политиката. Защото в предишните години или предишните ни животи, за да станеш, да разберат за тебе, ти трябваше да бъдеш в политиката. Или разбира се да бъдеш шоу-бизнеса или спорта, обаче там се изискваха други качества. Като нямаш качество, отиваш в политиката и то не като нямаш качества, а като искаш да постигнеш нещо, отиваш в политиката, защото първо управлението беше съвсем друго и второ може да станеш известен, там да научиш много уроци. Ами, сега всеки е известен. И много по-лесно е да се занимава с бизнес, отколкото с политика. Освен това, наистина, ние с господин Паси понякога, след, да кажем, третата бутилка червено вино, спорим малко по-разгорещено на тази тема, но аз наистина смятам, че политическата система в днешно време не работи. Тя един ден трябва да бъде сменена с нещо друго. Никой не знае как ще бъде сменена и какво ще се случи. Но ако направим една добра комбинация между това, което семейство Паси промотираше, електронното правителство, по-скоро електронното управление, не толкова електронно правителство, ами електронното управление, електронния менеджмент на това какво обещава един политик, как го изпълнява, заедно с това, че много от процесите могат да бъдат управлявани онлайн, може би ще се постигнат по-добри резултати, отколкото това, което виждаме сега.
Но отново политическия маркетинг, политическата система, политическия лидершип дори е изключително сложна и по-далечна тема. Знаете, една известна фраза на Роналд Реган, аз съжалявам, че го казвам това толкова направо, тук има много политици, които уважавам, всички уважавам, защото всички сме били заедно и сме работили по много проекти, но знаете това, което казва Реган, че много хора казват, че политиката е втората най-древна професия, но аз дълбоко съмнявам в това и мисля, че има първенство. И това го казва американският президент, разбира се. Истината е, че социалните медии ни направиха други хора и младото поколение, което идва, надявам се след нас, имат съвсем други abilities, съвсем други приоритети, съвсем други познания, по съвсем различен начин реагират и това, че те знаят много повече от нас, това, че ние трябва да водим с тях страхотен диалог и да се учим от тях и да взимаме най-доброто, е едно огромно предимство, което и социалните медии ни дават. И ще завърша с една история. Разбира се, отварям панела за въпроси и за дискусии. Съжалявам, че пак ще цитирам царя. Но когато коя година бяха изборите, в които НДСВ не успя да влезе в парламент, вероятно 2009-та, и вечерта бяхме в НДК всичките и си казахме, о Боже, не можахме, нали, тия избори, защо не влязахме и така и така. Не, аз разбира се, но имах и продължавам да имам много приятели. И няколко души попитаха, царе, ваше величество, сега какво ще се случи? Какво правим сега? И царя каза, ми имам един съветник, трябва да се допитам до него, много ми е важен този съветник и ще ви кажа след това. И всички така се огледаха и казаха, кой съветник? С кого се съветвате? С кого се консултират? Той каза, с възглавницата ми. Та, съветвам всички да се консултираме с възглавниците си и да взимаме решение, защото на другата сутрин пък получих SMS, царя подаде оставка. Което, и това беше консултацията. Съжалявам, че тази лична история разказвам, ваше величество. Обаче, това е един страхотен пример за бързо взимане на решение, разумно взимане на решение и страхотен пример за лидершип, защото всички ние трябва да знаем коя е главната врата и да можем добре да се ориентираме към нея и така да направим, че винаги нашето лидерство или нашите лидерски качества да не пострадат от неразумни решения или от особено от забавени решения. Това, което много пъти ви казвах, the worst decision is better than no decision. Много ви благодаря за това, че ме изтърпяхте вече близо 50 минути и заповядайте. Ние започваме тази тема. Аз съм на ваше разположение, в която си искате социална медия. В LinkedIn, в Facebook, в TikTok, в Instagram, в Twitter. Добре, просто си изберете социална медия. Може да продължим този разговор там. Господин Бехар, страхотно удоволствие беше за нас да ви слушаме. Аз си позволявам да открия сесията с въпросите. Не знам дали се чува добре. Така. Нашия техническите експерти се обръщат към тях. Искам да ви попитам според вас, всеки от нас има може би своето обяснение, споменахте така оттеглянето на либералната партия НДСВ от политиката през 2009 година, по-скоро загубата и на изборите тогава. През 2014 година германската либерална партия също не попадна за първи път в парламента от Втората световна война насам. Слава Богу, те сега вече отново са в Бундестага, но според вас, имайки предвид това, което казахте, някак си не са ли по-бързи популистите в решенията? Освен, че са им по-лесни решенията. С какво либералното лидерство сякаш изостава в тези времена, въпреки присъствието на всички тези комуникационни инструменти и методи, с които разполагаме? Благодаря. Аз за политика много трудно бих могъл да правя анализи и да говоря. Обаче, според мен,
Разбира се, че политиката на популистите или въобще популизма е нещо, което е много по-близко до хората и самите политици, които правят този тип политика, много по-лесно могат да взимат решения, много по... защото всичко това е до голяма степен и безотговорно. Когато плеснеш на някой и му кажеш, и всички знаем какво се случва с въпросната джипка, нали, 2 милиона, 5 милиона, 10 милиона и даже не визирам толкова джипката, колкото всички виждаме в Италия, какво се случва в много други държави. Когато не носиш отговорност, е много по-лесно и много по-бързи обещания може да даваш и никой не ти, дори не ти търси сметка дали ги изпълняваш или не. Либералната политика и въобще цялата дори икономическата система, която либералните политици създават, е много по-отговорна, бих казал много по-интелигентна. Много повече учени хора има в това управление. Не съм много сигурен, че сега и пак се върна на моята любима тема социални медии, дали социалните медии не създават и въобще тази комуникация активна, динамична, отворена, без никакви граници, не създават много по-лесни и по-така достъпни, бих казал, канали за хората, които лесно обещават и тези, които не искам никого да обидя, разбира се, но не са чели чак толкова много, колкото биха чели, кажем, либерали, хора-либерали, които... Това е въпрос на схващане, на политика. Либералната политика е много по-отговорна и много по-аналитична и... Но не съм голям оптимист. Няма как в едно общество хората, които ще разберат либерализма, да са повече от тези, които вечер пият две ръки или четири водки или някой шнапс и си пускат телевизора и виждат един човек, който казва, аз сега ще ви направя това, ще ви направя това, е така на недро и разбира се, че това нещо се харесва. И обществата са до такава степен променени, че и толкова бързо и динамично се променят, че като че ли голямото мнозинство от тези хора нямат чак толкова време да се задълбаят в това какво искат и кой какво им обещава. Ние всички виждаме последните избори и тези ще бъдат такива, че никой въобще, първо, че всеки нещо казва, никой не се отличава с нещо от другите, но и никой не се, въобще не се замисля кой е ляв, кой е десен, кой е либерал, кой е популист, кой е патриот, в големи кавички слагами. Много по-първосигнално, като че ли голяма част от избирателите харесват един, не харесват друг. Тоест вече политиките като че ли умряха като възможност една партия да се отличи от друга. Дано не съм, и аз винаги съм бил страхотен оптимист, но предложих и тук пак ще спомена господин Пастис, който леко се сдърпахме тогава през нощта след поредните бутилки вино. Предложих, когато се разбра, че в предишните избори не може нищо да се случи в България, предложих заедно с 24 часа да направим кръгла маса. Тоест, да седнат всички партии, тези, които са в парламента, а и тези, които не са в парламента, и да видят какво може да ги обедини. Защото много ги различни. Така има големи различия, особено образователни и да не кажа интелектуални, но различия, да кажем, на реакции, на електорат. Но има нещо, те са 5-6-7 партии големи в България, което ги обединява. Няма как да няма такова нещо. И ако те седнат, може да не е кръгло, може да е маса само. Може да е тук, в това прекрасно място, което под мъдрото ръководство на господин Шалафов просто светна и е. Където и да е, да седнат и да си кажат, бе, дайте да направим нещо за България. Нали? Всички искахме, нали? Всички викаме по площадите и по митингите и в телевизионните студия, ама как България не е най-важна, като е най-важна България. И това е нещо, което една либерална партия, силна либерална партия може да направи, защото това са хора отговорни. Тези политици, в които като, нали, власт означава пари, власт означава да вземеш нещо. И това е тенденция, която се наблюдава навсякъде в света. Ако
има достатъчно разумни политици, които да кажат баста, които да кажат, окей, дайте да видим, можем ли да работим заедно? Можем, категорично съм убеден. Значи България е една страхотна държава. И това, че ние тук последните 10 години и малко бяхме объркани, с различни и сега тук излизат някакви неща и кой знае какво ще излезе още, това не означава, че държавата, ми хората, образовани, интелигентни, и всички те седят и чакат едни хора да се разберат в парламента, видиш ли държавата да работи отново. И то това е възмутително. И ако, и сега пак ще го предложа, това е даже, вчера си говорих с Венелина Гочева, че ако, не дай си Боже, се случи на изборите така, че да няма общи позиции, това, пак ще го предложим, пак ще настояваме. Трябва да седнат тези хора. Няма силна либерална формация в България. Няма. Но пък все си мисля, че можем, има хора, публични личности, които могат да инициират подобна среща. Всички сме потърпевши, не че е голяма драма, ако няма правителство. Обаче всички сме потърпевши от това, че няма хора, няма лидери, харизматични лидери, които да ни обединят и да ни кажат, давайте да работиме, защото след нас идва младо поколение, след тях идва още едно друго поколение и да си направим държавата такава, каквато бихме искали. 2002-2003 бях в Хелзинки на един European Leadership Meeting и там едно интервю за CNN и те ме питат какво е България и аз им казвам, България is the future economic tiger of Europe. Ама такъв с комсомолско дразновение, такъв много оптимистичен. И казвам, ще видите, продължавам да го вярвам, че България може да стане наистина икономически тигър, защото има страшно много качествени хора. И ние тук можем много да помогнем в това. Колеги, заповядайте. Много ви благодаря на всички. Наистина, ако имате нещо, което искате да дискутираме, съм на разположение и сега, и след това, и още много благодаря на, още веднъж благодаря на царя, на неговия екип, на Поли, на всички, които бяха с нас и които станаха всъщност двигател на тази наша среща. Дано, знаете ли, като ходя на тия форуми в Давос и ме питат и ми казват, какво очакваш? И винаги казвам едно изречение. Нищо повече. И някаква телевизия, мисля, че беше руска, ми казаха, кое е това изречение? Аз казах, не знам. Обаче знам, че ако отида на една среща, която иде, и запомня едно изречение, това ще е голям бенефит. Дано сте успяли изречение, дума, нещо да запомните и съм на ваше разположение винаги. Благодаря ви. Шапо!